Добър вечер. Не го обърках. Започнах с добро утро, а сега е добър вечер. Зависи кой кога е станал, нали? Тази вечер ще мога да споделя слово и благодаря на нашия Господ Исус Христос за възможността и на нашия пастор Ятански. Той не е тази вечер сред нас, ангажиране. Но ние сме тук и хвалим Господа, четем Неговото Слово и се насърчаваме един друг. Тази вечер ще разгледаме Лука 9 глава и това е много интересен пасаж. Изпращането на 12-те, който, четейки го този ден, така предизвика доста въпроси, доста размишления в мен и искам тази вечер да прочетем това слово и заедно така да се потопим и да чуем какво Господ иска да ни каже с това слово, какво казва на своите ученици и как ние може да го приемем към нас. Така че четем Лука 9 глава от 1 до 9 стих, даже и 10 може да прочетем. И като свика 12-те, даде им сила и власт над всички бесове да изцеляват болести и ги изпрати да проповядват Божието царство и да изцеляват болните. Исус им каза: не взимайте нищо за път, нито тояга, нито турба, нито хляб, нито пари, нито да имате по две ризи. И в която къща влезете, там отсядайте и оттам тръгвайте на път. И ако някои не ви приемат, когато излизате от онзи град, оттърсете праха от краката си за свидетелство против тях. И те тръгнаха и отиваха по селата и проповядваха благовестието и изцеляваха навсякъде. А четворовластникът Ирод чу за всичко, което ставало и беше в недоумение, защото някои казваха, че Йоан е възкръснал от мъртвите, други пък, че Илия се е явил, а други, че един от старовременните пророци е възкръснал. И Ирод каза: Йоан аз обезглавих, но кой е той? Този, за когото слушам такива неща, и желаеше да го види. И като се върнаха апостолите, разказваха на Исус всичко, което бяха извършили. И той ги отведе и се оттегли насаме в уединено място, близо до един град, наречен Витсаида. Извика 12-те. Не извика всички. Определено имало и други хора, които са се движили с него. Но той определи тези 12 и той ги избра, и лично ги повика и каза: елате с мен, бъдете мои ученици. Аз ще бъда ваш учител, равин. Вие ще живеете с мене, ще ходите с мене, ще се учите на моето учение. И той ги подготвяше за ученици. И ето дойде момента, в който той ги извика. Им даде много ясни задачи. Първото нещо, което направи, той им даде власт. Второто нещо, което направи, даде им точни указания. Като отидат, какво да правят, какво да говорят. Интересното е, че ги прати по двама. Не ги прати по сами. Каза им да не взимат нищо със себе си, което е странно, защото ако тръгнеш на един излет, взимаш поне вода със себе си и нещо връхно и сандвич, нали? Нито турба, нито хляб, нито пари, нито по две ризи. Защо? Ще разгледаме след малко. Също им каза как да се справят с хора или места, където не ги приемат.
Тоест, подготви ги и за това, че те не навсякъде ще бъдат приети. Ще има опозиция, ще има съпротива. И те тръгнаха и отиваха. И какво правеха? Правеха едно основно нещо. Те проповядваха, че идва Божието царство. Това беше основната проповед, която те говореха. Тук точно не ни се казва какво точно трябва да казват, но по това, което Христос правеше, можем да предположим това, което говореше, проповядваше, получаваше, можем да предположим и те какво са проповядвали. Определено, Йоан Кръстител какво проповядваше? Покаяние от греховете, кръщение във вода, защото наближи Божието царство. И това беше основното нещо, което те правеха. Проповядваха за покаяние. И като белег на това, което те проповядват, че имат тая власт на това царство, Христос им даде власт да изгонват бесове над болести, дори в Матей и в другите евангелия Марк се казва, че той им даде власт мъртви да възкресяват. Като ги праща някъде, им дава и необходимите оръжия, които са им необходими. И сега, от тази кратко въведение към това, което той ги праща да правят, може да забележим едно нещо, че Христос наистина е Божий син. Защо? Защото фарисеите и другите религиозни учители го обвиняваха, че той е лъжец, че ти не си Божий син, че ти правиш себе си Бог. Кой ти даде това право да говориш така? И тук в случая ние виждаме невероятното доказателство за това, че този, който се представя за Бог, овласти своите ученици. И те имаха същата власт като него. Отново, сила за свидетелстване, изцеления, знамения, чудеса. Което автоматично показва, че наистина Христос е този, за който твърди. Тъй като той има властта, но той има правото и да я даде на този, на който иска. И сега. Христос изцели мнозина. Някои от тях искаха да го следват, но той не им позволи. Каза им, отиди си вкъщи, и свидетелства и за това какво Бог ти направи. Други обаче Христос призова. Примерно, спомнете си историята за богатия младеж. Той го призова. Първо, богатия младеж го попита, какво не ми достига, за да наследя вечен живот? Аз, разбираш ли, всичко съм спазвал. И той вика, едно не ти достига, иди продай всичко, що имаш и чуйте думите. И ела и ме последвай. Покани го. И той се наскърби в сърцето си, защото сърцето му беше хванато за богатството и си отиде. И не го последва. Имаше и други, които Христос покани и те не го последваха. Значи, за да си Христов ученик, трябва да те покани. И второто много важно е, ти трябва да се съгласиш, да кажеш, ето ме, Господи, идвам, с Тебе съм, ще Те следвам, ще бъда Твой ученик. Защото имаше такива, които не се съгласиха. Друго, което е много интересно, когато отидоха да проповядват за Божието царство, те бяха посланници на това царство. Те бяха пратени от царя. Имаха тази власт на това царство. И забележете, те отидоха без нищо,
защото изпращат послание. И това послание е: ние не идваме тук от това царство, за да ви донесем богатство, пари и злато и вие да станете богати. Не, ние идваме да ви поканим да се присъедините към едно царство, което не е от този свят, но започва от този свят. И нещо много интересно, разсъждавах върху това, че те вършиха чудеса и знамения. Ние сме се молили за много хора и сме се молили за изцеление. И понякога това някакси не се е случвало все едно. Нали така? Но има моменти, в които пък се случва. Господ изцелява. И аз виждам една връзка между покаянието и изцелението. Тези две неща са неразделно свързани. Затова първо има призив да проповядват за Божието царство. Покайте се! Божието царство наближи, идва. Покайте се за греховете си. И тогава изцелението идва. Както изцелението на душата, спасението на душата, когато човек се покае и приеме и стане част от Божието царство, така и физически. И тук можем да отбележим и следното, че Бог, Христос, като изпрати своите 12 апостоли, той показа, че Божието царство не е само духовно, но то е и физическото състояние на човека. Защо? Защото заедно с покаянието и приемането на Божието царство, един духовен акт, има и физическо изцеление. Всички, които бяха болни, обладани, той ги изцели и ги освободи. И това нещо показва, че Божието царство започва от тук, от сега. Даде им точни указания какво да правят. Когато отидете в някоя къща и влезете, и там ви приемат, също в Матей и в Марк се казва, че попитайте за... как беше думата? Хора, които са един вид одобрени, хора, които са уважавани, хора, които са, имат отношение към вярата, към Бог. И при тях отидете. И като останете в тази къща, не дейте се мести в друга, а излизайте оттам, отивайте, проповядвайте и пак се връщайте. И сега има и още един сблъсък тук между място, на което те приемат и ти влизаш в тази къща и те ти слагат да ядеш и те приемат и има място, където не те приемат. И те казва, Христос казва нещо интересно. Там, където не ви приемат, отърсете прахта от нозете си. И сега това нещо е много интересно. Научих малко така информация, че това е някаква нещо свързано и с културата и с обичаите на Израел. И той има малко така по-далечна история. И юдеите, религиозните юдеи, когато са минавали през езически град или село, или самариански, когато те излизат от селото, демонстрационно пред хората са си отръсквали прахта от нозете, като показна реакция и белег, че ние не искаме да имаме нищо общо с вас, ние не приемаме вашите богове, вашите обичаи, вашите традиции, ние нямаме нищо общо с вас. И тук това нещо е един културен акт, който говори страшно много по това време. Отръсквам си прахта от нозете, аз не искам да имам нищо общо с тебе. И това мога да го свържа и с Словото, което Христос ни казва: не дейте да си хвърляте бисерите на свините. Защо? Там, където ви се подиграват, там, където не приемат вярата за Христос, там, където се подиграват за Христос, не дейте да им говорите Божието Слово. Отърсете праха от нозете си, оставете ги. Псалом 1. Блажен е оня човек, който не седи в събранието на пресмивателите.
нямаш нищо общо с тези хора. Остави ги. И се казва, че тежко и горко, когато дойде съдния ден на тези, които не са ви приели. По-леко ще бъде на Содом и Гомор, отколкото на тези градове, които не са ви приели. Колко тежка присъда Христос произнася върху тези, които не са приели Неговите пратеници. И така. Аз Христов ученик ли съм? Аз как се виждам в огледалото на тази история? Тая вечер не познавам всички хора, които са в залата. Има и такива, които ни гледат през онлайн излъчването, но всеки един от тук присъстващите знае в сърцето си дали е предал напълно сърцето си на Господа, дали е Негов ученик, дали е посветил живота си, дали се е покаял и е станал човек, който живее в Божието царство, част от Божието царство. И дали, ако Бог те призове и те изпрати да свършиш нещо конкретно, ти би се съгласил и откликнал. Да, това, че ние сме тук, означава, че ние вярваме в Бога, искаме да чуваме Неговото Слово и искаме нашите сърца да се променят, нашите умове да се обновяват, нашия живот да бъде все по-посветен на Господа, за да ни изцели, за да ни благослови, за да се погрижи Той за нас. Но християнството не спира до тук. Големия процес на ученичеството е, че Той ни взима, обучава ни и ни изпраща. И иска където и да отидем, ние да бъдем свидетели за това, което Той прави в нас, това, което прави в този свят и че Той идва. В 10 глава е изпращането на 70-те ученика. 10 глава на Лука. И там казва във втори стих: жътвата е изобилна, а работниците малко. Затова се молете на Господаря на жътвата да изпрати работници на жътвата си. Можем ли да съберем жътвата сами? Не. Дали сме достатъчно? Църквата не е само това, което сме ние тая вечер. Има много църкви и много вярващи. Но колко от всички, които вярват в Христос, когато чуят отиди и бъди свидетел сега за мене, го правят? Ама как ще реагират хората, какво ще си кажат за нас, ма те ще си помислят, че сме луди, ма да не ни обидят, ма да не ни... Това са неща, които... Срам, притеснение, неща, които бият една врата, слагат пред нас. И ние трябва да можем да овладеем всички тези мисли в нашия ум и емоции, да ги стопираме и да направим това, което Господ иска от нас. Да занесем веста за спасението. Защото се казва, ако вие не изповядате мене пред човеците, и аз няма да изповядам вашето име пред вашия небесен баща. Така че, както Негови ученици, ние имаме тая отговорност да споделяме благовестието, да споделяме, че сме част от Неговото царство и да не мълчим. Също живота ни, домовете ни, семействата ни, всичко, което правим, начина по който живеем, свидетелства ли за това, че ние принадлежим
на едно друго царство, че ние не сме от този свят, че ние не живеем за този свят, но използваме всичко от този свят, за да свидетелстваме, че Христос е жив, че Христос възкръсна, победи смъртта. Предстои ни в неделя летния лагер, толкова чакания летен лагер. На този лагер всяка година сме свидетели колко деца повярват и приемат Господа и тия деца се връщат променени. Родителите идват при нас и ни казват: ей, детето ми е различно, то е друго. Така ли е? Благодарение на нас е това. Не е вярно. Слава да бъде на нашия Господ. Далече от нас да си мислим, че ние сме голямата работа. Не сме. Просто Господ иска от нас да направим това. Да бъдем свидетели за Него, за Неговото Слово, за Неговото дело и нищо повече. Той е този, който отива до всяко едно сърце и пипа внимателно и го обръща към себе си. И така трябва да правим и ние в този свят. Просто да споделим за Христос. Че Той е този, който прощава греховете ни. Че Той е този, който отнема страховете ни. Че Той е този, който може да изцели и да ни избави от болестите ни. Той, който може да ни освободи от всякакво зло. И Той има властта и силата да го направи. От нас се иска просто да се покаем и да му се доверим. Нищо повече. И има вметнато в цялата история и за Ирод, че той чу за всичко, което ставало. Защо Лука е написал точно това? Ами защо? Защото се проповядва за царство, проповядва се за цар и той почва да трепери за властта си, за трона си. Какво е това царство? Кой е то цар? И един тук обезглавих, нали, дето ми говореше разни работи, тук ме изобличаваше. Да не би да е възкръснал. Илия ли е? Кой е? Йоан Кръстител ли е? И той слуша за всички тези неща, слуша за Исус и желаеше да го види, но не отиваше да го види. Но щеше да го види, когато дойдеше момента да бъде осъден и разпънат на кръст. Тогава го видя. И така, дал ли ми е Христос власт на мене? На теб, на мене. Дал ли ни е Христос власт? Да. Не. Ми като е тая власт ни е дал, що тогава не се изцеляват хора? За какво ти е тая власт? Да правиш чудеса и знамения, да видят другите? Винаги трябва да слагаме коня пред каруцата, а не обратно. Първо, да направим това, което Бог е изискал от нас. Да отидем и да свидетелстваме за това, че Неговото царство е тук. Че Той възкръсна, че Той победи смъртта и че всеки, който го приеме за свой Господ и Спасител, ще бъде спасен. И тогава ще следват всички чудеса и знамения. Защото те не са фокуса. Фокуса е човешкото сърце. Да бъде спечелено, да бъде спасено, да бъде изцерено и взаимоотношенията с Бога да бъдат възстановени. Какво ги ползваше тия 10 прокажени, които се изцелиха и само един се върна да благодари на Господа? Какво те ползва дори да бъдеш изцелен сега, но сърцето да не си го предадеш на Господа? Пак ще умреш, рано или късно. Никой не е живял вечно на тая земя. Затова не се страхувайте от този, който може да повреди тялото ви. Страхувайте се от този, който може да унищожи и тялото, и душата. Тоест нашия Господ.
Но ние не се страхуваме от Него, защото ние сме предали живота си на Него, обичаме Го, служим Му, следваме Му, следваме Го и виждаме, че Той върши чудеса и знамения в нашия живот и в живота на близките и на нашите приятели. Защото е верен, защото цялата власт е в Него и Той я дава на тези, които са Негови. И както се казва в Деяния на апостолите, във втора глава, няма да ви оставя сираци, но ще ви изпратя моя дух. И като отивате да свидетелствате за мене, аз ще ви дам сила чрез духът си, да бъдете свидетели за мене. И казва, не дейте да се страхувате, когато застанете пред управници, пред власти, какво ще говорите, защото в онзи ден и в онзи час аз чрез духът си ще ви вложа думи в устата и ще кажете това, което аз искам. Защото не сте вие, които отивате там, а аз ви пращам. Вие сте мои посланници. Не дейте да се страхувате, когато ви обиждат, когато ви хулят и когато ви наричат всякакви неща заради Бога. Знаете ли защо? Защото те не обиждат нас, те обиждат Бога. Защото това слово и това послание, което ние отправяме до хората, не е наше. Ние не сме си го измислили. А това са Божиите думи, които Бог използва нашите уста, за да ги изпрати до хората. И когато те хулят нас, с това слово хулят Бога. Имайте го това в сърцето си. Не дейте го приема лично. Да, може да ви обидят, може да ви бият, може да ви наранят. Христос е казал, мене биха и вас ще бият. Но, помнете това, ние сме посланници на Неговото царство, на Великия цар, на небето и земята. Мнозина бяха бити, мнозина бяха убивани, претривани с триони, заради това, че те бяха Негови, заради това, че бяха посланници на Неговото царство. Нека сърцето ни да бъде готово за това нещо. Не знаем дали ще може да издържим. Не знаем колко ще може да издържим, ако ни бият, ако ни гонят, ако ни хулят. Но знам едно, че Бог ни е дал достатъчно сили и благодат на всеки един от нас. И се казва, че няма да даде повече от това, което можеш да понесеш. Затова укрепете се здраво в Господа. Бъдете силни да свидетелствате за Неговото царство, за Неговото дело и всички тези чудеса и знамения Той ще ги извърши, за да бъде слава на Него и на Неговото име. Бъдете благословени. Нека да завършим с молитва. Отче, благодаря Ти за това прекрасно слово, че ние сме посланници на Твоето царство и че Ти даваш власт на всеки един, който слага ръка на Твоето дело и се посвещава да Ти служи и да свидетелства в този свят. Благослови ни, изпълни ни със Святия Си Дух, дай ни сила и смелост да бъдем дързостни свидетели за Тебе, да не се плашим, дори и да претърпим обиди, дори и да претърпим хули, да имаме силата и смелостта да го направим. Защото по-важно е да чуят за Тебе и да се спасят, отколкото ние да бъдем наранени. Моля Те, благослови нашата държава, България. Благослови и Америка. Антони е тук и Джейк. Благослови и тяхната държава. И Те молим, обръщай народа ни към себе си. Използвай ни да бъдем свидетели и да ходим по села и по градове и да бъдем свидетели за Тебе. А там, където ни приемат наистина, да оттърсим праха от нозете си и да не се огорчаваме и да не се обиждаме, ако ни хулят. Слава да бъде на Тебе, Господи! Нека Твоето царство да расте, нека да извикваш работници на нивата, тъй като нивата е бяла, пожълтяла, готова за жетва. Изпрати работници на нивата. Заръчал си ни да се молим за работници на нивата. Ние ще го правим, ще се молим, за да бъде житото събрано и прибрано. Благодариме Ти. В името на Исус се молим. Амин. Господ да ви благослови.